Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Връщаме се отново към последното състезание за сезон 2021. Низаметин Селимов пита дали е било възможно Лиш Хамилтън да финишира в състезанието в режим на подготовката на гумите. Той е водеща кола и определя рестарта на състезанието. Не е възможно, защото има едни линии, така наречените линии на сейфти кара, след които състезанието се рестартира, има едни обиколки, след които започва рестарта на състезанието и нямаше как той, нали, забавяйки темпото, да остане начало на колоната. Ако колата за сигурност беше останала да води колоната до самия край на надпреварата, тогава окей, но просто ситуацията беше съвсем различна и затова стана в крайна сметка и целият скандал, затова че надпреварата според така предварителните регламенти на самата ФИА би трябвало да бъде рестартирана едва тогава, когато всички автомобили вземат местата си в колоната, което щеше да отнеме още обиколка 2, и т.е. цялата колона да финишира зад автомобил за сигурност, което значи, че в подреждането на пилотите зад нея не може да стават промени. Така че това е, което можем да кажем по този въпрос, но няма как ли водещия пилот има позицията да бъде водещ пилот до рестарта на състезанието. Едно от така съмненията, които Мерцедес имаха за правилността на всички процедури, ако помните, беше свързано с това, че те твърдяха и показваха кадри, при които се виждаше, че Макс може би минава пред Люис тогава, когато автомобилите са още зад кола за сигурност, което е забранено, да изпревариш кола, която се намира пред тебе, но се оказа, че бил на няколко сантиметра по-назад, поне така от ФИА обориха този протест на Мерцедес, един от двата, които бяха подадени веднага след състезанието, и естествено нямаше никакви последствия. Така че нямаше как от един момент нататък Люис да направи каквото и да било, за да се противопостави. Знаете, страшно много теории има за това, защо Мерцедес не спряха. Мерцедес обясниха, че ако те го бяха направили, вероятно Ред Бул нямаше да спрат Макс в бокса. Той щеше да е водещи автомобил. Те се опасяваха, че нямаше да има рестарт на състезанието и така нататък и така нататък. Тази тема според мен ще бъде актуална и когато излезе цялото разследване или как да кажа, изследване, анализ, който ФИА прави, обещава да бъде публикувано цялото изложение на събитията малко преди първия старт за следващата година. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.